Седифени облаци. Седифените облаци са невероятно небесно явление, което би ви изнадало. Те са подобни на полярното сияние. Това обаче е отделен феномен. Седифените облаци се отличават с необичайно ярък преливащ се цвят. Те блестят с всички цветове на дъгата, като седев. Пролетният период е предимно в полярните ширини при необичайно ниски температури, така че с полярното сияние те все още имат нещо общо и двете явления могат да се наблюдават на едни и същи места. Но по-конкретно, седифените облаци са разпространени главно в Антарктида. Въпреки това, те се наблюдават в Шотландия, Скандинавия, Аляска, Канада и в Северна Русия. Между другото, тези облаци са не само красиви и необичайни, но и играят важна роля от гледна точка на науката. Повишеният интерес към полярните седифени облаци се свързва с тяхното влияние върху образуването на озонови дупки в полярните региони, главно в Антарктида, и въпреки че седифените облаци изглеждат много готино, лично според мен дяволските изглеждат визуално по-красиво. Това е един от редките феномени на нашата планета. Дяволски облаци. Това е не само едно от най-редките явления на нашата планета, но и един от най-новите научни. Дяволските облаци са били признати за отделен вид едва преди няколко години. Като цяло научно се наричат Ondulatus aspiratus, но неофициалното им име са дяволски. Те изглеждат величествени и много заплашителни. Те могат да приемат ужасни форми на чудовища с дяволски лица и други странни фигури. Тези облаци вече са придружени от блясък или игра на слънчевата светлина, който предава допълнителна драма. Изглежда, че небето е на път да се пръсне от огнените топки, метеорити или мистериозни същества, които летят отгоре. Въпреки плашещият външен вид обаче, самите облаци не са опасни. Тези облаци дори са придружени от урагани, въпреки че има изключения. В някои случаи след появата на облаци от този тип може да вали дъжд или даже тропически дъжд. Това до голяма степен обърква учените. Те не разбират как точно работи този сложен и рядък феномен. За около 10 години дяволските облаци остават най-малко изследвани сред всички останали видови облаци. Огнена дъга. Въпреки името си, огнената дъга няма нищо общо с огъня или дъгата. Въпреки че външно наистина изглежда, че небето буквално гори, разположени са перисти облаци. Рядкостта на явлението се обяснява с факта, че за възникването му са необходими няколко определени условия. Слънцето трябва да е над 58 градуса и трябва да има големи перисти облаци в небето. Бор. Ако погледнете механизма на такова явление като бор, може да изглежда, че говорим за банално цунами, но това са две коренно различни неща. Това е необичайно висока приливна вълна. Тя се образува, когато огромни маси вода падат в тясно речно корито, попадайки в стесненостие на воден концентрат, образувайки мощен вълнов фронт. Тази вълна набира огромна скорост и се блъска в брега. За разлика от цунамито, следователно тези явления все още са различни. Най-необичайните и уникални бури се образуват в Китай. Например, в река Фучинзян може да наблюдавате най-високите наводнения в света. Тяхната височина може да достига до 9 метра, а скоростта им до 40 км в час. Въпреки че подобни приливни вълни изглеждат епични, те представляват заплаха за корабостроението, тъй като се движат с висока скорост и имат значителна енергия. Това обаче ни притеснява сърфистите, които често използват момента. Малко е страшно, когато не можете да обясните произхода на явление, но повярвайте ми, много по-страшно е, когато не може да обясните степента на разрушаването. През август 2021 година земетресение с магнитуд 7,5 по Рихтер се е случило в близост до южните Сандвичеви острови, през южната част на Атлантическия океан, която е породило мощно цунами. Съвсем наскоро учените са успели да открият източника на мистериозното цунами и да разберат причините за възникването му. Вниманието на изследователите е било привлечено от две странности. Първо, епицентърът на земетресението е локализирано на дълбочина 47 км. Въпреки че съвременната наука приема, че поради разклащането на земната кора на такава дълбочина не възниква цунами. И второ, дължината на геоложката празнина на това място е почти 400 км, но според експерти магнитудът на земетресението е трябвало да бъде много по-голям. Сеизмолозите са били озадачени и са се опитали да разберат какво наистина се е случило на този ден в дълбините. И все пак те са успели да открият, че това земетресение е серия от земетресения. Именно поради тези сеизмични сигнали е било трудно да се интерпретират. Според сеизмолозите, разследващи инцидента, третото земетресение е било с магнитуд 8,2 по Рихтер, но е било скрито в сеизмичните вълни, които са се припокрили. Един от сеизмолозите от Калифорнийския технологичен институт и главният автор на изследването са успели да уловят по-ясен сигнал на земетресението.
той е филтрирал вълни за по-дълъг период и по време на земетресението. Неочакваното цунами е покрило крайбрежието на разстояние до 10 000 км от мястото на възникването му, но в по-голямата си част е паднало върху постоянните обитатели на отдалечения вулканичен остров, а именно пингвините. Силните земетресения обаче могат да представляват значителна опасност, ако причинят по-големи цунамита или ударят гъсто населен регион. Следователно, група сейзмолози все още разработват подобрени системи за откриване на такива сложни открити земетресения, за да могат да получат най-много точни сейзмологични прогнози. Мислите ли, че ако подобни земетресения зачестият, ще успеят ли да си използват статута на най-опасните в историята на човечеството? Споделете вашето мнение долу в коментарите и останете с мен до края на видеоклипа, тъй като ви очаква да научите други явления и странности, които се случват точно сега по света. Атмосферно езеро. Буря, наречена Атмосферно езеро, е открито от група учени по време на изследванията в Индийският океан. Според климатолозите, такава буря може да се превърне в тропически циклон. Бил е забелязан нов метеорологичен феномен. В небето над западната екваториална част на Индийският океан той е свързан с вече известните и добре проучени атмосферни реки. Атмосферните реки, това са дълги тесни области на влажност, концентрирани в атмосферата. Такива бързи потоци могат да носят огромно количество вода, изхвърляйки я зад себе си като дъждовна ивица. Атмосферните езера се отличават с това, че в определен момент се комбинират и образуват изолирана, концентрирана маса водна пара. Това е маса, която се движи много бавно по небето в райони, където скоростта на вятъра е близка до нулата. Според експерти, те могат да донесат толкова дъжд, колкото е достатъчно, с дълбочина няколко сантиметра и ширина около 1000 км. Откритието се е случило по време на проучване на екватора. Отбелязано е, че тези бури понякога могат да се превърнат в тропически циклони. Най-мощният ураган в САЩ. Миналата година бреговете на Луизиана в САЩ са били ударени от мощен ураган, който е предизвикал наводнения поради излизането на водни тела от бреговете му. Ураганът, който според прогнозите на учените се счита за най-силният в Луизиана през последните 170 години, наречен Ида. В една обикновена сутрин ураганът Ида е ударил бреговете на Луизиана. Синоптиците веднага са споделили на медиите, че това е най-мощният ураган поне през последните 16 години. Скоро ураганът е класифициран с мощност от четвърта категория, което означава, че ураганът има потенциала да причини катастрофални щети. Скоростта на вятъра по време на такива природни явления достига до 250 км в час. Ураганът напълно е разрушил покривите, унищожил е много къщи и също така е увредил високите бизнес сгради, причинявайки сериозни наводнения. От Националния център за урагани са заявили, че скоростта на вятъра е достигнал до 240 км в час. Част от крайбрежните градове са евакуирани, но въпреки това ураганът вече е успял да нанесе огромни щети. Съобщавало се, че масово покривите на къщите са излитали, също и че масово дърветата са падали върху автомобилите. Това не е първият път, когато Луизиана поема подобни щети.